Aurubis Bulgaria. Ние не сме просто завод. Не сме само сгради, производствени машини и комплексно оборудване. Ние не сме само цифри, отчети и баланси. Ние сме много повече. Няма да крием, положихме много труд и усилия, за да постигнем всичко това. Не се отказваме и не спираме нито за миг. Развиваме се и се борим постоянно. Ние няма да ви лъжем, че при нас е лесно. Напротив, трудно е. При нас се работи много, работи се качествено, работи се безкомпромисно. Да, звучи стряскащо и дори страшно. Ние знаем, че всяко начало е трудно, но при нас в Aurubis Bulgaria няма място за притеснение. За нас наемането на млади хора не крие рискове. Ние вярваме във вашия потенциал. Вие сте нашите бъдещи специалисти и менеджери. И искаме само и вие да повярвате в себе си. Искаме и търсим именно това. Вашия хъс и желание за работа. Имаме нужда от вашата креативност. В Aurubis Bulgaria ви даваме не само страхотен старт в кариерното ви развитие, а и възможността да се учите от най-добрите и да се развивате професионално. Ще ви подадем ръка, за да направите своя правилен и информиран избор за професия и кариерно развитие. Ще бъдем до вас, когато правите първите си професионални стъпки. Ще ви напътстваме да приложите наученото на практика и ще ви дадем възможността да работите рамо до рамо с най-добрите в бранша. Хората изградили Aurubis. Днес се учите от тях, а утре вие ще бъдете ментори и ще посещате своите нови стажанти, защото вие сте бъдещето на Aurubis Bulgaria. Искаш ли да бъдеш един от нас?